На 6 май отбелязваме църковният празник на Свети Георги Победоносец. Това е официален празник на България, Ден на храбростта и българската армия. По този повод ви питаме, кой за вас е най-смелият човек? Всяка майка. Сина ми. Какво прави той? Всичко. Може би той, знам ли? Сестра ми. Постоянно се пуска в най-странни различни неща, които аз не бих смела да направя. Най-смелият човек, когато познавам, е доведената ми дъщеря. Наслаждава се на живота, независимо от това, че са се случили доста неприятни неща семейни. И прекрасно да те и винаги намира нещо хубаво в деня и в живота и да ти оправи настроението. Супруга ми нека да бъде. Христо Проданов. Ами защото направи нещо, което никой не е повторил, без кислородна маска да качи ЕБС. Може би майка ми, нека да бъдем така. Това ще кажа, да. Ами с това, че винаги е смел, винаги ме подкрепя. Общо взето, че винаги е била типа човек, следвай мечтите си, каквото стане, стане. Така че... Аз. Какво правите вие, за да сте толкова смела? Всичко хубаво, майка ми. Замина за чужбина, оставени точно, когато бяхме в пубертета, помогнани, изградени, изучени. Много е смело. Аз лично сега като майка не би го направил. Най-смелият човек, когато познавам, не е Бойко Борисов. Трябва да кажа, че познавам две мадами в моя живот, които сами си изкарват, сами си гледат 2-3 дечица, работят по 2-3 работи и не се оплакват. Аз като цяло мога да хода по зали и се боря колкото искам и на 10% толкова не мога, както те. Майка ми е смела. Родила 5 деца, близнаци имала всичко тази смесица и почти отгледала сама, защото баща ми работеше в чужбина. Сина ми. Защо? Какво прави той? Бори се. Да излезе от един кувьоз. Няма, не е проблем. Това е истината, реално. Всичко е наред като цяло. Добре са нещата, но това е нещо, което е огледалото на всичко, което се случва около тебе. Че няма значение с какво се бориш ти в този момент, защото има едно малко същество, което просто иска да диша и да живее нормално. Thank you.